Вие гледате Комбина. Следващият ни гост е една неустоима жена. Жена с самочувствие, с убийствено чувство за хумор. За себе си обаче казва, че не умее да бъде щастлива. Почти на 95 години тя поема към следващата си голяма цел. А тя е да свали и Америка, както сама казва. През септември заминава на турне за Америка и Канада. Нейният спътник, нейната най-голяма радост в живота и вечно проклятие също е в студиото ни. За неразделните майка и дъщеря гостуват ни Стоянка Мутафова и дъщеря й, актрисата Мария Груб. Шлиева, много се радваме, че сте в студиото. Здравейте. Здравейте. Първо да ви попитаме какво мислите за това, което стана в Турция, защото все пак няма как да избягаме от това, което се случва последните часове и то съвсем близо до нас. Какво мислите? Ами аз много се оплаших, да ти кажа право. И си помислих, Боже, дали няма да се разрасне из света. Насякъде. Ние сме комши. Деда нам, много страшно ми се вижда и как ще се свърши тая работа, кой знае, не знам. И страхувам се да не се разрасне. Ето вижте и във Франция какво става. Ето това в Турция. Нещо много се разжужука света. Много се разбърка. Много... Предстои ви голямо пътуване. Плашите ли се вече? Не ви чувам, моля. Предстои ви едно голямо пътуване, нали така? Да. Притеснявате ли се на фона на това, което се случва? Да напуснете България, да отидете на друг континент? Аз да кажа, аз всъщност за мен не е притеснително. За моята възраст е горе-долу. Още, но за нейната лично аз се притеснявам. Смятам, че... Че не бива, така ли? Силно казано, че не бива. Да смятаме, но, че вие сте против тази авантюра. Не съм против. Но не съм и за. Защото аз познавам с кого си имам работа, така че това е невъзможно да бъде променено. Добре, да уточним. Представи ви заминаване в Америка турне. Чия беше идеята? Америка и Канада даже. На Петя Романова, на която Петя Романова. В момента е в Америка. Организаторката. Организатор. Тя, която... Добре, то тя и идеята е нейна. Ама вие защо се навихте? Моля? Вие защо се навихте на този филм? Вижте, аз на едно място не мога да. Искаш да видиш малко Америка? Не, аз съм видяла Америка. 6 пъти съм била. Играла съм. Липсва ти? 6 пъти съм играла. Вижте, тя не може без сцена, без аплодисменти. Тя на турнето в Германия беше с невероятен успех. Нямате представа какъв успех имаше тя на сцената. Тя сама за себе си не може да каже, че имала успех. Мога да кажа аз. И това нещо някак си и е дало стимул за нататъка. Дано да се осъществи и да бъде както трябва това турне. Не, аз никога не съм търсила успехи. Те си идват, да, дай Боже и сега да и дойде. Но разнообразието ме привлича винаги. Да. Смяната. Да вида. Колко града ще обиколите? Какво? Колко града? Колко града ще обиколим? Значи в Америка, Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго. А в Канада, Торонто и Монреал. Добра програма сте заформили. Да. Не, вижте сега, има един такъв момент, че Петя Романова е направила програмата много добре. Нещо, което сега ще е такова, защото тя е направила много почивки за нея, което е доста... Човек се съгласява на едно такова турне. Добре, но това са полети. Самолети. Часове наред във въздуха. Е, много ме успокояват с тази бизнес клас. Аз не знам какво представлява. А това вече е друго. Значи... Возила съм си се в най-обикновената класа. И съм се издържала. 14 часа се пътуваше едно време до Нью-Йорк. Сега не е толкова много. Скъсено е времето. Така че... Сега... Добре, де, бизнес класа, ма сте на 95 почти. На 95 не, почти имам си свече вече от... Не, почти. Няма. 95, 2 февруари. Его, къде е февруари? Еми тогава... Ни така. Ами... Да ви кажа право, по-голямата част от лекарите, с които говоря, понеже аз покрай този крак, той напоследък на мен какво не ми се случи. Въртяма, той е ескалатор, едва не ме извадиха на кайма от това. Да уточним, че сте имал инцидент с ескалатор. Преди колко време? Аз
преди 2 месеца, точно като се върна от Германия. Разкажете ни за това, какво се случи? Ами какво, отидохме да си оправя телевизора, нещо не ми беше. Няма значение. Да? Телефона. Телефона, да. Да, не ми беше вред. И отидохме там само за туи. И защо решихме да се върнем с ескалатор? Ние май не слезахме с ескалатор. Не, ние решихме да се изкачим. И аз я видях, че чакайте. Извинявайте. Аз се видях, че тя много, много геройски се изкачи нагоре на първия ескалатор. И реших в себе си, ние сме на един акъл, реших в себе си, че тя ще продължи така. И почнах да се изкачвам и махнах да спря, обаче се оплаших. Мислиш, тя ме вика? Че я викам. И оттам стана сблъсъка, страшния сблъсък, в което паднахме и двете. А цялата се завъртяха в стъпалата. Тук ребрата още ме булат. То нямаше нещо, място, където да не беше ударено. Ама голяма прорезна рана е имало на крака. Рана голяма още. Рана върху рана. А на всичкото долу на това място, аз бях една кола, вратата на колата. Нали знаете, долу има едно остро такова. Да, при затваряне. Това нещо, снимки в телевизията. Да. Халоса вратата. И тък ми беше минала горната рана на същото място. Просто малко по-долу на това място се отвори една толкова вече рана. То кръв, защото аз имам, взимам вечер на време синдром, заради екстрасистоли имам. И да бъде по-спокойно сърцето ми. Сърце. Да. И това нещо прави и разрядява кръвта. Една жена дойде, ама аз в разгара на болката си. Госпожо, понеже моята аз много е опасно за мене, тук отворена ми е, пък аз ви помогнах. Как ви е кръвта? Викам, бъдете спокойна, здрава ми е кръвта. Това, че тече много, да имам синдром за той. Да се успокоя, да се успокоя. Не, да не се зарази. Да не се зарази от мене нещо от кръвта. А сега във форма ли сте? Ще можете ли да играете в Съединените щати с пълна сила? Да, ти тук играят сега. С пълна сила. Не, той е тук е едно, в Съединените щати е съвсем друго. Аз съм самите щати, ще си играя, ако жива здрава стигна. Да. Дали може да подкача по сцената да бъде? Да. Така че напоследък се с лекар имам работа покрай този крак. И по-голямата част от лекарите вика, защо не? Ама викам, кажете ми, бе... Ама толкова има акъла, да ви кажа. На 95 сте. Къде сте тръгнали за Америка? Ми тогава да не тръгвам, майте. Сега Петя Романова гледа в момента. Тук сте ли национална гордост? Трябва да спазите. Ама вижте, тя не е национална гордост вече, а успрослави България и в чужбина. Така е. Защото като по летищата навсякъде бяха автографи и като се качва на еди кой си терминал, тя е много скромна, аз ще кажа, казваха Гоянка в Германия. Стоянка Мутафова се качва на 7-ми терминал. Стоянка Мутафова се качва... Къде по... Да, станцията? Сериозно? Тя просто... Да, сериозно. Няма... Да, тази работа не обръщам. Аз ако не бях, нямаше да го знаете. Обирали сте овациите на всякъде? Страшни овации. Сега това и даде стимул за по-нататък. Това дава някакъв стимул. Аз един път отказах, ти знаеш, че ние трябваше да бъдем много по-рано. Да. Миналата година. Казах, не, страх ми е стара. А сега се подмладихте. Не се подмладиха, ми се интересувах много... да видя на каква височина, защото аз мислех, отначало мислех, че за Америка летат много високо самолетите. Оказва се, че височината е една и съща винаги. Дали отиваш в Бургас или във Варна и там, няма значение. Интересно ви е. И мен не беше интересно. Кой ли му е интересно да иде в Америка? Да, било... Не, нямало значение това. Верно е, сега не да знам и... И понеже бизнес класа, не съм го виждала това чудо, какво представлява, то се е лежало там, през цялото време ще лежа. Вип? Няма да, защото аз иначе, като си пътувам с хората, ти разхождам се и с това се... Може се на 14 часа на едно място. Ще кръстосвате. Ами хода да правя си разходки. Напред-назад. Добре, много ви се насъбра напоследък. Обраха ви. Колко истина има в това? Вярно ли? Има много голяма истина. Голяма истина. Страшеница. Чуда, каква е тая наша полиция, бе. Не, аз не се чуда на тази полиция. Аз благодаря на полицията до тук, че все пак разследване е. Какво се случи точно? Как разбрахте? Да, дуците са по-силни, май от всичко. Когато бяхме в Германия, ми съобщиха по телефона на мене, на нея не съобщиха, за да може да продължи турнето, че в България станала кражба.
Сега, вината е много и моя, защото оставих парите в... Да си държиш пари в гардероба. Айде, моля се, тук не са... Ми ти да правиш също цял живот. А колко? А къде да ги държите? В банка. Ама не, тя ги държи в също вече. Не, защото добре, ги няма да ви избирам. Да, чакай да се изкажа, няма да ставаме за смях тук. То вече е ужас. И ми съобщиха, и понеже да не кажа, да не и кажа, аз не и казах, пътувах извънреден полет. Като се прибрах вкъщи, всичко беше обрано. Голяма сума ли беше? Сумата е много. Голяма и много злато. И злато си. Стари бижута, аз имах много ценни стари бижута. Това не са нейни ценни стари бижута, това са мои златни бижута. Наследени от... Аз съм си ги купувала, вътре имаше и нейни, да. Не, мои останали от майка ми, от баба ми още, което остана, защото я много загубих. Ами ти, ма, като влезе в морето, всичките бижута, старини наши пръстени, нали беше модата някога преди години, на всеки пръст по един пръст. Да. И тя турнала на всеки пръст по един пръст, влезе в морето и излезе без тях. Ама не, аз бях морето на 18 години. Морето си ги взе. Морето си ги грабна и това. Ма тогава хичени ни беше. Не. Добре, а сега как се справихте с това? Яд ли ви беше? Да кажа ли, след 2 месеца сме нали ние уже, ние не сме дошли още на себе си. И освен, че не сме дошли на себе си, ние все още сме в някакво наивно очакване, че нещо ще се случи. Колко истина има в това, че полицията е разпитала жената, която чисти вас? Да, има много истина, аз ще кажа. Жената не е виновна, тя е минала 2 пъти на детектор на лъжата. Оказва се, че жената, която чисти, не е виновна. Някой друг е виновен и това е, според мен, човек в обкръжението. Аз горе-долу имам представа, но не мога да кажа нищо, тъй като е недоказуемо за сега. Трябва хора, които знаят кой човек, от къде който си вади видял къде са парите, защото е директно насочено към парите, директно са взети парите, няма никъде нейната стая, все пак тя е печелившата, в моята стая влезе, взете се парите. А това са вашите общи спестявания, така ли? Да. Не, ужасно. Не, не. Това е към Стоянка Мустафова, за мен това е кощунство. Как може към смятате, един възрастен че човек, знае ли, че това е който дом, така? Знаят, разбира се, който, да. Смят... Един възрастен човек, който ги изкара с такова да влезеш с толкова труд и с толкова... А финансово как ще се оправите? Сега, ние не сме останали само, но не чакаме само на това не те чак останали. Чак пък не сме толкова обедняли да се изкараме толкова бедни, но удара е страшен. Удара е страшен. Много е голям. Добре, да продължим малко по-весело. Предстои ви това хубаво пътуване в Америка. Поставихте ли условия на организаторите да видите Ниагарския водопад? Че аз съм го виждала два пъти, сега ще го видя трети път. Но пак. Аз съм го виждала и течащ в топло време. Ами в зимно време каква красота. Знам, че сте влюбена в него. Влюбена съм, особено когато го видях зимата. Много интересно. Всичките пръски бяха замръзнали на топчета. Така. Целия. Едни топчета. Водата замръзнала, пък като че ли тече. Абе, някаква картина такава, една много странна. Все едно Господ я е създал. Да. Значи трябва да повярвате в Господ вече. Това Господ го е създал, според мен. Кой да го създаде? Да, ма вие сте атеист. Значи трябва вече да повярвате в Господ. Ами аз вече да вярвам, а той вече сигурно ми е сърдит. Защо? Той прощава. Защо? Ами защото от дете, от малко дете, аз съм винаги била много... Винаги търсих така ли е, не е ли, истината. И в училище, като бивах винаги... Преподават ти урок, аз ще вдигна, ама защо това така, защо така онова. И единствено много кепало ме хвалише заради това по история, защото аз никога не учих урока да кажем така, дъга. В момента търсих миналото и гледах в бъдеще. И тя винаги ме питаше, добре, ти ми кажеш, защо стана така? Защото казвам, преди това беше това, а какво следва? Поред мен следва това и това. И така съм била винаги любопитна към минало, към какво ще стане, как ще бъде, да ги разкривам нещата. И това по-общо има с това, че не вярваш в Господ. А, така. Има.
Защото там на готово децата, че бядо, Господи, прости ми, молите за душа, да. Това ми се беше глупаво. И търсех да, като малка да видя къде, къде е Господ, питах баща си. Той се опита да ми обясни. Майка ми беше атистка и тя на стари години, пък стара на Божна. А не ме е учил, например, майка ми да ходи на църква. Мен ме е учила. Мен ме е учи да съм на Божна. Много държава не можах да позная, като остаря майка ми. Аз вярвам, ушта. И като стана толкова религиозна, че като ли не е тя. На всичкото отгоре стана приятелка, като, защото тя много възрастна умря, на 97 години. И вече няма, като и мене, няма приятели. Оня ден, понеже паднах да си насиних ръката, ме пита Албена Павлова, вика, ма ти нямаш ли приятели? Ти имам приятели, викни някой от приятелите горе на търкалете, ма ще убей някой. Освен викам, муки, те бряха, ма останах само аз. Та и майка ми беше останала сама горката. И на всичкото отгоре беше станала приятелка с една. Имаше, викаха и Кете Метлата. Добре. Та история добре започва. Като мине, Кете Метлата, викаме децата и бягаме. И тая Кете Метлата на стари години, взето се ожени, има много дърта. И мъже и умря. И като умря мъже, в пълен траур. И отпред, и отзад тръгна. И с майка ми приятелки на черква. И аз един ден викам на майката, майко, ма защо ходиш тази курва, ма не се ли срам? Мама каза, не, тя вече не е такава, майко. И то на тия години остава и да е такава. Кети Метлата. И като тръгна по черква, ма направи религиозно, не, мене не може да ме направиш, защото като млада, хич не я интересува, че си имам Господ. О, не. И търсих да видя защо има Господ, къде е той? Ти цял живот си в облаците, ще търсиш нещо. Добре, де, на тия години, не ви ли си иска да повярвате в Господ? Да. Не, тя не се чувства на тия години. Тя духом не е на тия години. Почвам да вярвам. Точно на тия години започвам, защото ти отивам те да дойда там. Не, не, тя няма да порасне. Тя направо от това преминава в детинство. За какво се молите на Господ тогава последните дни? Моля се. Даже за какво? Хем, когато съм била пълна атеистка, като дойде и цвета, обърна някъде, Господи, моли се, помогни ми. И за цвета, просто са, ама не пред икона, у нас някъде, в някой ъгъл, ще се завра. И така се моля на нещо, но много се молих, когато, като, и сега, на нещо, на мъжа си. Се мисля, че той е някъде. И викам, помогни ми, моля ти се, помогни ми. На него му съм от сърце и от душа, като че той го... Усещали ли сте неговата подкрепа по някакъв начин? Да. На два пъти я усетих много осезателно. Аз много също. Не на два пъти, а много пъти. А кога на два пъти? Не, аз имах конкретен случай. Не мога да го кажа първия случай какъв беше. Няма значение. Да, не, помолих се, защото когато стана така, аз разбрах какво нещо е да нямаш подкрепа. Всъщност аз никога не съм се издигнала чрез подкрепа. Никога, нито баща ми ме е крепел, той беше драматург на Народния театър, някога е бил. После се занимаваше с вече директор в този отдел архаични книги. Това го интересуваше, той знаеше всички европейски и всички азиатски езици. Нямаше език да не знае. И къде се отплеснах и аз там? Ще винаги в живота си без подкрепа сте се движили. Без подкрепа. Никога до сега аз не съм тази. А в интерес наистина, за ние двете се движиме цял живот без подкрепа, защото мъж няма в тая къща. Погледнато обективно, така според се мен той не може и да издържи. Не, няма да може да издържи, това е ужас. Той не издържа, де. А ти гледай глупости, пъти не издържава. Вие трябва да направите. Ние се обичахме. Твоя мъжани от твоя. Трябва да направите общо представление. Аз отдавна съм казала, че аз трябваше да играя дъщерята в Госпожа Стихийно бедствие. Обаче тя не може да понася. Тя се плаши, че ще е засенч. Не ти дава тя, да... Да, не дава. Тя иска тя да бъде винаги. Не, била. Това тук вече ти не си права. Аз винаги търся достойни партньори. Най-добрия ми партньор беше Калоян, че винаги с него играе. Виж, Калата не обичаше до себе си талантливи артисти. Сега няма за умрели хора да говорим. Това не е почтено. Аз не говоря Калата. Ти знаеш аз как го обожавам като талант. Той е роден. Не търпиш нищо. Конкуренция. Всичко, конкуренция никаква. Всичко е
такова и трябва да се примириш с това положение, ако играеш с нея. Факт е, че конкуренция нямате. Това няма. Не играе с слаби артисти. Няма. В говора за театъра. В момента ти остави с какви играе. Добре, на финала казваме следното. С много талантливи играе. Септември месец пътувате бизнес класа Живот и здраве до Америка и Канада. Ще видите Ниагарския водопад и ще бъдете в няколко американски града и няколко канадски. Да. И после ще дойдете да ни разказвате. Ами, и да. Господ да има на помощ на американците и канадците, само това мога да ви кажа. Много ви благодаря. И на Петя Романова. И на Петя Романова. Стихийното бедствие предстои. Благодарим ви, на нашите гости. А ние благодарим, че бяхте с нас. Реклама. С минал сезон. Вие гледате Комбина. Това беше финалът на днешното ни предаване. Тежък, хубав финал с Стоянка Мутафова. Една жена, която ние наистина много харесваме. От тук нататък ще видите още две наши предавания, които обаче ще бъдат най-доброто, което сме избрали за вас от последния сезон. Очаквайте наистина уникално подбрани гости, които така се надяваме да ви забавляват следващата неделя и по-следващата неделя. А пък август месец няма да се видим, ще се видим септември на 11-ти, нали така, на живо. Да, да. Вие сега останете с новините. Хубава вечер.